Имаме удоволствието да ви представим медийна група Добруджа, която включва 4 медии. Радио Добруджа, информационна агенция Добруджа, вестник Седмичен глас, видеоканала Добруджа, както и Universal Sound Group. Началото бе поставено през 2001 година, когато Радио Добруджа, приемник на кабелното Телеком Спектър, стартира своята програма. Понастоящем реализираме най-доброто покритие в региона, сравнено с останалите работещи радиа, благодарение на удачно техническо решение на разположение на предавателното съоръжение. Профилът на програмата е информационно-музикален. Програмата на Радио Добруджа е съобразена със спецификата на Добруджа и има за свои акценти местната тематика по различни проблеми на хората, живеещи в областта. Радио Добруджа е единствено с местна програма, като има слушаемост в региона над 70%. Програмата се изработва от 12 човека. Местната информация е най-печелившият продукт на Радио Добруджа. Отразяват се събития не само от областния център град Добрич, но и от всички останали общини в региона, което допринася за големия слушателски интерес от цяла Добруджа. През 2002 година Радио Добруджа стана член на най-голямата организация на електронни медии в България – Асоциацията на българските радио и телевизионни оператори. Информационна агенция Добруджа е информационният сайт на медийната група. Информационна агенция Добруджа или www.dobrudja.bg.com е водещ новинарски сайт в региона. Информацията в сайта се обновява всеки ден с над 25 собствени новини от Добруджа. Част от медийна група Добруджа е и видеоканала Добруджа TV – www.dobrudja.tv.net, който бързо се превърна в водещ видеосайт в региона. Информацията в сайта се обновява всеки ден със собствени видеоновини. Най-важното от нея без съкращения може да се види по точно 24 часа в денонощието. Екипът е реализирал множество видеоклипове на фолклорни изпълнители от региона и страната, както и много европейски проекти. През 2013 година медийната група се допълва и от своето печатно издание – вестник Седмичен глас. То е естествено продължение и завършек на информационния поток, ежедневно генериран от електронните издания на медийната група. Разгръщайки страниците, читателят се среща с актуалните и злободневни теми от седмицата в регион Добруджа, но допълнени, анализирани и коментирани. Вестникът съдържа 100% собствена публицистика, спортни новини, информация за всички културни събития за предстоящата седмица, справочна информация и малки обяви. Доказателство за влиянието на Радио Добруджа и останалите три медии, които са под шапката на медийната група, е Facebook страницата Радио Добруджа, която е с над 70 000 последователи и над 40 000 харесвания. Освен отразяване на събития в региона, медийна група Добруджа вече 20 години успешно участва и в реализирането на такива, чрез фирмата Universal Sound Group, която предлага професионално озвучаване и ефектно осветление, мултимедийна техника, подиуми и сценични конструкции. Високите технически показатели на оборудването, както и изграденото доверие на фирмата в средите на шоу-бизнеса у нас, я направиха предпочитана в областта. За да се възползвате от нашите услуги, потърсете рекламния ни отдел, който се грижи за доброто партньорство с нашите клиенти вече 20 години.